Възстановителните практики са метод, при който се работи за това да се създаде общност, чувство за принадлежност, една култура на уважението, при което всички се чувстват равни, изслушани, разбрани. Това е метод, който е много полезен в различни ситуации, но нашият опит показа, че е особено полезен за училища. И проектът на Фондация Партньори България да въведе възстановителните практики в училище с подкрепата на работилници за граждански инициативи беше насочен именно към това да запознаем българските училища с тази много полезна методология, която е насочена към това учениците да могат да разговарят за нещата, които ги вълнуват, да кажат това, което мислят и искат, което много рядко се случва на практика в контекста на съвременното училище, защото то е натоварено с академичната програма, с многото изисквания към училищата и за съжаление много малко се прави за духа, за сплотеността, за това да се чувстват като част от един колектив, при който всеки може да разчита на другите, т.е. да чувстват, че принадлежат към една общност. Знаем, че резултата от неглижирането на този аспект от участието на децата в училищата, не само като учащи се, но и като хора, които растат, израстват, взаимодействат, общуват с другите, учат и за това как да живеят, как да бъдат приятели, как да бъдат полезни в една общност, каквато е училищната общност. Знаем, че това е много важно и също време много пренебрегнат аспект от нашето образование. Не, че не се правят много хубави неща, не, че няма много сърцати учители и прекрасни училища, които носят също така прекрасни спомени в тези, които ги завършват, но знаем, че има и много неприятни инциденти, ситуации на насилие. Знаем, че има тормоз. Има, както знаем, и опити на Министерството на образованието да въведе механизъм за борба с тормоза в училище, който разписва как точно да се регистрират случаи, как да се отговори на тях. Тоест, проблемът се осъзнава, но не е достатъчно това, което се прави като една превенция, защото емоционално, социалното учене на учениците, на децата, според мен е изключително важно. То включва разбирането на другите, включва емпатичност, включва това да откликваме на другите, като сме сензитивни към техните нужди, към техните чувства. С други думи, да се развиваме като добри хора. И не знам дали предмет като добродетели би бил най-подходящия начин това да се прави като един специфичен предмет. Или това трябва да е една култура, която прониква не просто във всеки един предмет в училище, ами в цялостния менталитет на деца и на тези, които, разбира се, ги обучават. Защото най-добрият начин да учим нещо е чрез ролевите модели, чрез примерите, чрез взаимодействието с другите. С други думи, възстановителните практики помагат в тази посока. Те помагат да се създаде тази култура на съпричастност, култура на уважение, култура на подкрепа, да не се чака да се стигне до инциденти. Но дори когато се стигне до такива, дори когато ние говорим за случаи на някакви нарушения, по-малки или по-големи, или чисто напрежение и някакви конфликти в училище, ние имаме възстановителните практики като един инструмент, при който може да се изслушват децата по начин, който не е обвинителен, не ги сочи с пръст и дава възможност на тези, които са засегнати, да кажат какво се е случило с тях, какво е въздействието върху тях от инцидента и дори ако това е тормоз или насилие, и също така да предложат какво би могло да оправи нещата от тяхна гледна точка. Възстановителните практики дават възможност и като реактивни процедури на този, който е извършил нарушението, да види какви са последствията от неговото поведение, да му бъде дадена възможност да поправи това, което е направил, да предложи нещо, което да компенсира жертвата, но също така и да поеме отговорност и най-вече да остане част от общността, а не да бъде просто изолиран, изхвърлен
изключен от училище. Знаем, че част от административните мерки включват и тези начини за справяне с проблема. Знаем от стари времена най-лошото за един човек, който е социално същество, е да бъде отлъчен от групата. Изолирането, отхвърлянето, за съжаление, рядко води до поправяне на поведението. Това, което води до поправяне, е групата да помогне на тези, които извършват нарушения, да поправят грешките си, без да бъдат унижавани, но в същото време да поемат отговорност. Това е, което правят възстановителните практики. Има инструментариум от процедури, като се започне от един начин на разговор, който е емпатичен и в същото време изисква от участниците да говорят и за чувствата си, и за това, което се е случило, но и за това, което може да се направи. И се стигне до кръга като една древна, но също така и модерна система от структури, процедури, който може да бъде както превентивна мярка, така и реактивна мярка, но също така и конференциите, които се използват в случаи на по-сериозни инциденти, които са една по-формална процедура. С други думи, целият инструментариум от методи на възстановителните практики е полезен да се реагира в най-различни ситуации. И всички те са насочени към това да се запази общността, да се укрепи общността, ако тя дори не съществува или е наранена и имаме повече избягващи училището и ученици, които не просто не го харесват, но се страхуват и се притесняват дори да ходят на училище, предпочитат да отпаднат от училище, отколкото да се включат в училищния живот. Възстановителните практики дават възможност и на такива ученици да останат, да се включат, да се чувстват добре и разбира се да учат, защото ученето и това как се чувстваш, дали се чувстваш благополучно в училище, са свързани неща. Те не могат да се изолират. Знаем, че самото благополучие на децата е свързано както с академичния им напредък, така и с това как те общуват, как се чувстват сред другите и разбира се създаването на една благоприятна, уважителна среда помага и за академичните умения и напредък на учениците. Така че нашия проект работи в тази посока и аз мисля, че той е един опит ние да дадем тази алтернатива, която липсва в момента на административните санкции, дисциплинарните подходи и е много хуманна, също така покрита с много научни изследвания. Това не е нещо изключително ново. Това са общо взето неща, които и педагозите, и всеки, който работи с деца, знае, че са полезни, но са организирани в една много добра система, проверени в многобройни стотици училища в много страни. Мисля, че нашия опит тук в страната също ще бъде полезен за нашите училища. Надяваме се повече училища да прегърнат тази методология, да въведат възстановителните практики и да подготвят своя персонал, да работят с учениците, особено по отношение на проактивните начини за използването им като превентивни методи, за да могат да помогнат на децата да бъдат част от една общност, която е уважителна, която е емпатична, която е равнопоставена, всеки се чувства еднакво значим и която също така помага за тяхното учене и израстване. Нашата организация работи по различни алтернативни начини за справяне с напрежения, конфликти. Примерно въвеждането на медиация е много подходящ подход, по който работим от много години, но той някакси се фокусира върху две страни, които са в спор, докато възстановителните практики се фокусират върху цялата общност, защото дори изолирана група от деца да са в някакво напрежение или неразбирателство, това няма как да не се отрази на цялата общност. Затова смятам, че в този момент е крайно време да се използват съществуващи инструменти, проверени в практиката. Ние не откриваме нищо ново. Взимаме един модел, който и в България има последователи. Взимаме един модел, който в много страни по света се използва отдавна, който на практика представлява едно емоционално, социално учене и развитие на учениците.